На Иванов ден гледате всеки следобед с мен Криси. Сега е време за нашата психологическа консултация и днес ще говорим за ролята на телевизията във възпитанието и развитието на детето. Моя гост е психотерапевтът Димитрия Намитрева. Диди, здравей, честита нова година! Здравей, честита нова година на теб и на целия екип! Да си поговорим за децата и телевизията. Каква е ролята всъщност на телевизията в развитието на детето? По какъв начин възпитава или пък не възпитава децата? Всичко е много относително. Зависи най-вече от това колко често, как се гледа телевизия, каква телевизия се гледа, това, което децата гледат, подходящо ли е всъщност за тях, за възрастта им, възрастта, в която са и така нататък. Тук играят роля много фактори. При всички случаи, обаче, аз смятам, че не е добре нито детето да израсне без никаква телевизия, нито това да е нещо, което е системно, което е постоянно. И което е начин просто да родителите по-скоро да се отърват от децата си. Така че крайностите не са добър вариант. Все пак, нека да започнем от най-малките. Трябва ли да гледат телевизия бебетата, да речем, дори да не разбират, просто да бъдат на фон на телевизия? Много родители им пускат включително анимационни филмчета на чужд език, смятайки, че това ги кара да развиват слух за този език и впоследствие да го учат по-лесно. Така ли е? И после се чудят защо проговарят по-късно. Така ли? По-скоро негативен аспект. Всъщност, да, негативен поради няколко причини, една от които е тази. Това безспорно обърква детето. Всички родители, които са в семейства, в които се говорят два езика, знаят добре, че точно поради тази причина детето проговаря по-късно. Да, научава и двата езика безспорно, но има едно забавяне в времето, в периода и в процеса на неговото проговаряне. Що се отнесе за бебетата? Да, има тази, по мое мнение, изключително вредна и безумна Baby TV, която е предназначена в действителност точно и само за бебета. Това, според мен, е изключително вредно. Вредно поради няколко причини. Най-напред, защото всъщност какво точно разбира бебето от телевизия? Абсолютно нищо. Бебето има нужда от зрителен контакт с майката. Бебето има нужда от думите на своята майка. Бебето има нужда от нейната усмивка. Бебето има нужда да бъде занимавано от значимите за него хора и най-вече да чува техния глас. Най-добре възприема, разбира се, езика и гласа на своята майка. Оттам нататък цялата тази история с Baby TV е по-скоро начин да се улесни майката, която всъщност много често има майки, които всъщност реално нямат и такива затруднения в отглеждането на своето бебе. Просто го правят, защото това е модерно, защото всички останали правят така, без всъщност да се замислят. Най-голямата вреда, когато децата са бебета и гледат такъв тип телевизии, идва от това, че на тази възраст, когато детето все още не е проговорило, той има нужда не просто от майка си, той има нужда от някой, който да изговаря неговите думи, някой, който да назовава предметите около него, някой, който да му посочва, който да му обяснява какво, кое какво е, някой, който дори да назовава действията му, това, което прави или това, което се опитва да прави, някой, който да откликне на неговата усмивка. Всъщност телевизията не откликва на усмивката на детето. От тук вече идва един много съществен риск. Например, последните проучвания на университета в Корнел са, че всъщност гледането на телевизия, особено в ранна възраст, е един много съществен фактор за отключването на аутизма. Ние нямаме много данни за аутизма. Това е една мистерия. Това е един синдром, който е мистерия. Има много гледни точки. Как, защо се случва. Но така или иначе има доказателства. Доказателства, които, например, показват, че в местата и в районите, в които се гледа повече телевизия, които са най-вече по-студените, по-дъждовни места, където принципно децата няма толкова възможност да бъдат навън и принципно е модел да се гледа телевизия, всъщност има изключително зачестяване на аутизма. И така в тези места на всеки 166 деца едно боледува, развива аутизъм. За разлика от друга статистика, която е принципно на 2500 деца едно. Така че най-голямата вреда, особено при бебетата, е този риск. Дори да не си говорим за аутизъм, което е нещо много крайно, много страшно, много обременяващо, децата много по-трудно започват да откликват на емоции, гледайки телевизия. Пак казвам, защото тя не откликва на техните реакции в този момент. И все пак на каква възраст родителите да въведат телевизията, детските филмчета? Детските филмчета би било нормално горе-долу да се случи някъде след 3 годишна възраст. Аз лично препоръчвам родителите да изчакат детето им да стане на 3 години, да започне вече да формира изречения,
за да може да бъде готово за телевизията. Защото тогава ще бъде готово да задава и въпроси относно това, което гледа, относно това, което не разбира. Защото пък какво точно се гледа и какви са тези детски, това е една друга много голяма тема, защото те според мен са крайно неподходящи повечето от тях. За съжаление, бижуто ти се удря в микрофона, ще те помоля да преместиш малко по-напред брошката, за да можеш... Нека аз да го направя. Само секундичка, пък ти междувременно ще ни разкажеш доколко децата копират образите, които виждат на екран, на телевизия, включително и тези фантастични герои, които не съществуват като животни, не съществуват в нашия реален свят. Всичко това зависи много от въображението на детето, така че да, често се случва, безспорно е факт, децата имат такава склонност, децата копират, децата правят това, което всъщност виждат, това, което им става интересно. Затова е много важно да има адекватни възрастни в живота им, които да им обясняват, дори които понякога да се случва така, че да гледат детски с тях и да им обясняват всъщност, че тези неща не може да се случат в реалността, че някои от тези неща всъщност са невъзможни. Добре е всичкото това да бъде изговаряно, за да може детето да може да направи разлика между тази фантастична ситуация в детското филмче и между реалността, в която живее. В момента на въвеждане на игралните филми, вече при по-големите деца, има много агресия, има насилие. Това също е много деликатно и предполагам влияе отново на детското развитие и психика. Криси, това го има много преди игралните филми. В момента масово повечето анимации, които са по телевизията, са изключително агресивни. Например, едно от нещата, което на мен изключително не ми харесва, като изключим нали, буквалната проява на агресия, която е буквално през това да се удрят, да се блъскат, нещо, което стои като тенденция и то се задържа. Нещо, което всъщност възпитава и показва на детето, че това едва ли не е съвсем нормално. Тоест, нормално, ако някой те ядоса, да го блъснеш, да го ритнеш, да го удариш. От друга страна обаче има и нещо друго. Има твърде много обидни думи. За мен като майка и като психотерапевт е безкрайно необяснимо. Аз нямам никакво обяснение на това. Защо е нужно в едно детско филмче да има толкова много обидни думи? Думи като глупак, тапаняр, идиот, кретен, откачалка. В повечето детски филмчета всичките тези, които изредих, може да се срещнат само в едно. Само в едно. Всичко това. И не мога да си обясня това. Не разбирам защо е така. Според мен би следвало да има някакъв закон. Би трябвало да има някакви изисквания да бъдат въведени. Или поне родителите, доколкото могат да контролират това, което децата гледат. Кажи, има ли някакъв препоръчителен брой часове, който не трябва да се надвишава и родителите не трябва да позволяват на децата си повече от това определено време да гледат телевизия? Всяко дете има свой индивидуален ритъм, своя индивидуалност по отношение на времето, в което може да издържи да гледа телевизия. Има доста пристрастени деца. Има пристрастени деца, безспорно. Пристрастени са до толкова, че дори може да станат раздразнителни, ако това не се случи. Обаче има и много деца, които всъщност не им се спира телевизията в момента, в който би трябвало да се случи. И негативните ефекти са очевидни. Те стават, например, може да станат раздразнителни, ако си говорим буквално за пристрастяване от абстиненцията, може да станат раздразнителни и от това, че твърде дълго вече гледат телевизия. Твърде дълго стоят на едно място, те се обездвижват. Може да станат хиперактивни, в смисъл не като хиперактивност диагноза, а като да станат прекалено превъзбудени в съответния момент, след което може трудно да заспиват. Много често родителите, които се оплакват, че децата им заспиват много трудно, че всъщност така не могат да си легнат в уречения час. Обикновено има тенденция това да са деца, които гледат твърде много телевизия, което твърде много превъзбужда техния мозък и той не може да се успокои. Те не могат да се успокоят, те не могат да влязат в този режим на почивка. А заспиването с телевизионен филм или анимация вместо приказка, както едно време нас ни приспиваха? О, това е пагубно. Аз мисля, че все още има много деца, които ги приспиват с приказки и насърчавам родителите, насърчавам майките и бащите да приспиват децата си предимно, най-вече и основно с приказка. Не одобрявам, не мисля, че за детето е добре да заспива по този начин, точно заради това, което казвам, точно заради начина, по който всичко това влияе на неговия мозък. Да не говорим, че тук вече може да възникнат и съвсем такива здравословни проблеми, като например
например, проблеми с зрението. Много си личи как тези деца, които повече гледат телевизия, по-често търкат очите, имат едно сълзене, защото всичко това оказва влияние. Да не говорим, че децата имат навика да се залепат буквално до телевизора и да стоят колкото се може по-близо. Каква е алтернативата на телевизията за свободното време, за времето за детето? Алтернативата на телевизията е да дадем възможност на детето да развива и всъщност точно това е и проблема. Гледайки телевизия, детето стои много пасивно. Детето всъщност не прави нищо. Детето не може да развие своята креативност, своята творчество. Това всъщност е една дейност, която не развива никакви умения. Това е проблема на телевизията. Не развива умения. Детето не започва да прави нещо ново, не научава нищо ново, нищо различно, нито през игра, нито през някаква друга дейност в процеса на гледане на телевизия. Така че алтернативата според мен са всякакви дейности, които са свързани с креативност, с творчество, с въображение. Неща, които принципно може би не бихме позволили на детето. Това е за деца, които са твърде пристрастени. Т.е. да ги измъкнем от там през някакви дейности, които не бихме им позволили. Например, не бихме им позволили на 5 години да си опържат сами яйца, но всъщност това е нещо много интересно, което биха могли да направят под наш съпровод, за да не може да не гледат телевизия. Може да правят всякакви интересни неща, някакви творчески неща, неща с ръцете си. Те може да бъдат тематични, може да правят къщички от картони, може да правят някакви апликации. Всичко интересно, което по принцип не биха направили, което ние не бихме като родители, не бихме направили, защото това не може да бъде ежедневие, особено когато родителя е работещ. И разбира се, алтернативата на телевизията най-вече е, когато времето е хубаво, всички дейности, които детето може да извършва навън. Включително бих казала катеренето, да се катерят по дърво. Дори и това е добра алтернатива на телевизията, макар че някои майки ще кажат, че това е безкрайно опасно. Но аз мисля, че това е една добра възможност децата да се научат да се пазят. Добра възможност децата да се научат, че ако по телевизията паднеш от дърво, всъщност нищо не се случва. В реалния живот това е опасно. И най-добрият начин е да го научат през това сами, да се научат да се пазят, да се държат, да се катерят по катерушки, да са в досег с природата, в досег с слънцето, сега по това време да се направи снежен човек. Всичко това е добра алтернатива. Всичко това е много по-добрия вариант. Защото всъщност иначе ние възпитаваме и отглеждаме ние деца, които и след това се оплакваме всъщност, че са пристрастени, защото след телевизията идва следващия етап, идват видеоигрите. Ага, да. Може би трябва да си поговорим и за тях някой път. Но въпреки всичко не мога да се съглася с теб, че изцяло можем да зачеркнем телевизията. Има общообразователни научно-популярни филми, които до някаква степен ми се струва развиват въображението, интереса, отговарят на интереса на детето. За или против тях? В никакъв случай не казвам, че телевизията трябва да бъде изцяло зачеркната, защото крайностите не са добър вариант. Има много хубави детски предавания, които дори мога да кажа, кои са според мен тези детски предавания, които е добре децата да гледат. И детски предавания, които са ориентирани към това да развиват техните емоции, да развиват тяхната емоционална интелигентност, да ги правят емпатийни, емпатиращи, чувствителни, преживяващи, като например Франклин, като например Кученце в джобче. Има, разбира се, и много други. Това са просто първите, които ми хрумват. Има много други образователни детски предавания, като например Умизуми, като Дора и Диего, които учат детето, дори го карат да се раздвижи. Някои от тези детски филмчета да го карат да стане и да потанцува заедно с тях. Дори го учат на думи от друг език, учат го на логическо мислене, учат го на математика, учат го на букви. Така че в никакъв случай не бих казала, че детето трябва в никакъв случай да не гледа никаква телевизия. Не. Просто това е добре да се съобрази. Дори мисля, че е добре да си има някакви оговорени правила в къщата. Кога се гледа телевизия? При какви условия се гледа телевизия? Колко време всъщност се гледа телевизия? Защото това е много увличащо и може да продължи до безкрай. Детето да се разплаква, майката от чувство на вина или хайде просто защото малко. Иска малко да си почине и да каже хайде още малко. Да, това е добър начин родителите да си почиват, да намират време за себе си. И аз препоръчвам, когато децата гледат телевизия, наистина
на родителите да си починат и да намират време за себе си, но това не може да бъде безкрайно. Баланс, основната думичка. Благодаря ти много за днешната психологическа консултация. За мен беше удоволствие. Психотерапевта Димитрина Митрева за ролята на телевизията в развитието на детето. Сега продължаваме с едно любопитно видео, на което попаднахме в мрежата. Вижте, един екстремен скок. Не е подходящ за хора, които имат страх от височини. Зимата в планината е красива и привлекателна за много хора. Как обаче да бъдем в безопасност, когато се намираме на високо? И алтернатива ли са пещерите на зимния туризъм в планините? По тази тема ще си говорим в следващите минути от спелеолога Антония Влайкова. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Приятно е. И на мен също. Наистина в този сезон много хора се ориентират към планината, но пък точно в този сезон тя е изключително опасна заради снегове, дъждове, ветрове. Кажете ни, кои са основните... Мъгла, да не я подценяваме и нея. Разбира се. Основните правила за безопасност в планината, които всеки един от нас трябва да има предвид. Те правилата са доста. За един обикновен турист бих казала, че е добре предварително да се запознае с метеорологичната обстановка. Вече има страшно много уебсайтове. Също така е добре да следи уебсайта на Планинската спасителна служба, където специално в момента за зимната прогноза има доста често и адекватни съвети. И разбира се, трябва да е запознат предварително с маршрута, който смята да премине. Всеки един човек, тръгвайки дори на елементарна и просто разходка в планината, трябва да си даде сметка, че просто трябва да уважава природата, да уважава планината и да подходи с един респект. Подхождайки с това уважение, е логично да си запознат с цялата необходима информация, колко време ти е маршрута. Ако един маршрут през нормално лятно време се минава в рамките на час-два, то предположи, че зимата е логично това време да е поне двойно по-голямо. Поради наличието на голямо количество сняг в момента, нямаме такова, но пък има друга опасност. Опасността се свежда до това, че смесено дъждове и снегове има много заледявания. Така че базирано на тези заледявания могат да се получат разнообразни травми, нежелателни. Естествено за всеки един човек, който е тръгнал просто да се разходи в планината. За целта, хората, които искат да се качат малко по-нависоко и имат дори минимален опит, е добре да са подготвени с стабилни зимни обувки, да носят котки, пикел. Дали, тук включвам и щеките, но щеки не биха помогнали в някакви по-заледени участъци. Друг интересен факт, който искам да спомена, е, че в момента има едно такова приложение на Планинската спасителна служба, което може всеки един човек да си го изтегли. Може да влезете в уебсайта на колегите ни от ПСС и там да се запознаят как се работи. Това е просто елементарно. Изтегля се, работи под различни операционни системи, Android и iOS, и дава информация, ако човек случайно попадне в беда, за неговото местоположение. Екипировката е от изключителна важност и през лятото, но през зимата е буквално задължително да сме адекватно облечени. Да. Как точно, особено ако нямаме професионални туристически дрехи, защото в един момент се движим, става ни топло, но пък температурата навън е доста ниска. Добре е човек да се облича по така наречения начин на слоевете. Малко като зелка на различни слоеве. И за целта... Така че да може да маха дрехите. Да може да маха и да може да надгражда и да слага. Първия слой обикновено е така нареченото термобельо.
Може да се използва синтетично, може да се използва и от мерино. Това са на такива финни материки, които същевременно и достатъчно добре топнат. Над този първи слой се слага обикновено полар, вече над полара при нормално движение се слага някаква мембрана, която предпазва от вятър, от сняг, но същевременно позволява на тялото да диша. Добре е обувките, които използват хората, да са им удобни. Не е препоръчително първо качване в планината с чисто нови обувки. На токчета. На токчета е просто абсурдно. Виждаме го и това поне на Витоша. Да, има и такива абсурдни случаи. Аз съм виждала доста. Но обувките е добре да бъдат разтъпкани предварително, така че да не предизвикват някакъв дискомфорт. И е много важно при избора на обувки човек да отиде, препоръчително е да отива в следобедните часове. След като вече е постоял достатъчно време, кръкът така малко си е полегнал и си е поразширил един вид, да отиде с малко по-дебел чорап. В повечето магазини предлагат и дебели чорапи, с които се мерят. Обувката трябва да бъде една идея по-свободна и по-широка. При всяко стягане от дрехи, от обувки, може да се проохлади. А пък прохлаждането вече води до хипотермия и нежелателни последствия. Да си поговорим за пещерите. Да. Предполагам, голяма част от нашите зрители знаят, че температурите в пещерите са с постоянна годишна температура, т.е. температурата е една и съща. Там избягваме вятър, мъгла и всякакви други неблагоприятни влияния, като в планината. Обаче и за там трябва да сме подготвени. Какво трябва да знаем, ако да изберем... До пещерата, трябва първо да може се стигнем с колата до входа на пещерата. Ами да, има и такива пещери, но те са рядкост. А сега ще поговорим малко повече за необлагородените пещери, които са наш интерес основен, защото облагородените пещери, до тях има лесно маркирани пътеки, да, стига се по лесен начин, обикновено се ползват услугите на водачи или се заплаща някакъв ход, в който влизаш и разглеждаш съответните природни красоти. А тези пещери, по които ние ходим, в повечето случаи са по-трудно достъпни, затова и се ходи основно от пещерняци. Там не могат да отидат и да влезнат хора, които са неподготвени. Но все пак начинаещи, които имат желание да се научат, са добре дошли. Добре, след съответния инструктаж. След съответен курс, който трябва да изкарат. И за това ще разкажа малко по-подробно сега. Всеки един, който иска да ходи, както алпинистите имат курсове, така и при нас пещерняците има курсове. Тези курсове се провеждат от различни пещерни клубове в страната и с обикновена продължителност между 3 до 5 месеца. Какво включва един такъв курс, лекции, веднъж седмично и практика събота и неделя. Също така и в почивните дни си ходи. По време на този курс се научават всички основни правила. Как да се движим едно в планината. Това е едно от началните знания, които придобиват. След това как да се движим безопасно в пещери, защото в повечето пещери те не са само хоризонтални, а при нас обикновено са вертикални. За да стигнеш от една пещера, примерно входът е разположен тук, а пък дъното е някъде на някакво друго ниво. Значи, за да стигнеш до там, ти по някакъв начин трябва да се придвижиш. Ние се придвижваме по въже, така наречената техника на единичното въже. За да могат хората да свикнат да използват безопасно и да се чувстват в свои води, те трябва да го практикуват. За да могат да го практикуват, знанията ги получават от инструктори спелеолози и така се получава цялата система. Тоест, всеки един, който желая да получи някакви малко по-специфични знания, добре е дошъл да се запише в какъвто и да било пещерен курс в клубовете от страната. А кои са основните предизвикателства и опасности в пещерата? В пещерата, както и в планините, има различни опасности, свързани с метеорологични условия. При нас е много важно водата. Както знаете, пещерите се образуват от вода. И в някои пещери ние предпочитаме да ходим само зимата, защото поради ниските температури се получава едно такова замръзване на водата и подходящи условия да можеш да влезеш в такъв тип пещери, в които иначе се излива огромно количество вода и в пролетно-летни условия не са подходящи за влизане. Добре, разкажете ни повече за проекта Невидимото богатство на подземния свят. С какво се занимавате? Ами, това е един много интересен проект, който де-факто фокусира изследователска и проучвателна дейност в района на община Годеч. Проектът се осъществява от Асоциация на спелеоклубовете в София и идейно вдъхновен от пещерен клуб и спелеоучилище София. На този клуб съм член и аз.
и основно включва различни аспекти. Изготвяне на карти на пещери. Голяма част от тези пещери вече имат някакви карти, но решихме да направим така нареченото прекартиране, което ни дава една по-детайлна информация с малко по-прецизна техника. Карти на тези пещери примерно са правени преди повече от 20 години. Не на всички има, разбира се. Наскоро приключихме с картата на пещера Голяма Балабанова дупка, която по първоначални данни беше около 4 км нещо. След прекартирането вече посмалихме с километър. Няма значение. В крайна сметка се оказва, че някаква грешка се е получила на времето и затова е тази. Реално пещерата и по стари карти си е толкова, но някъде е публикувано с съответната грешка и така се е разпространило във времето. При това картиране използвахме една такава нова методика с едни уреди, които позволяват, тук може би малко трябва да дребно така да се отклоня да разкажа, че за да се направи карта на пещера, това може да го направи всеки един пещерняк. Влиза се и съответно вземат се различни мерки. Азимут, наклон, разстояние. Всяко от тях се взема с различен инструмент. Значи, веднъж вадиш един инструмент, вземаш едното, втори, трети, така. А в момента с новата методика ми просто един уред, с който само с едно цъкване се вземат всички тези мерки. И това не е най-хубавото. Най-хубавото следва, че всички тези данни се записват в електронен вид. Оттам може да ги прехвърлим на таблет, на телефон и да си обработват електронно още на място. Което, разбира се, предизвиква и доста голям интерес. Направихме различни обучения с проекта на пещерняци от различни други клубове в страната, така че тези знания да се разпространяват колкото може повече и повече хора да свикнат и да работят по тази методика. Освен картирането, друго интересно, с което се занимаваме, е така наречената биоспелеология. Изследвания с... Казаничко, напросто език. Прилепите. За съжаление, нямаме много време. Обещайте да ни гостувате отново, за да ни доразкажете за всичко това, което не знаем за пещерното дело и да ни кажете кои са най-хубавите пещери в нашата страна. Безспорно има много, проучени, непроучени, но мисля, че би било интересно. Една от най-забележителните пещери е Духо, която е в близост до София. Може би знаете, че това е най-дългата пещера в България. 18 км, лабиринтни галерии. Ще дойдете да ни разкажете отделен път. Благодаря ви. Но същевременно има и още един куп непроучени, интересни и красиви пещери, криещи все още своите тайни. Със сигурност. Благодаря ви и успехи. Благодаря и аз. Сега продължаваме с рубриката ни лица и днес по традиция на празника ви срещаме с именици. В следващите минути отиваме на гости на двама от най-известните ивановци в България. Най-известният агент Иван Тенев и човекът панорама Иван Гарелов. Деси Жаблянова вече е на място при именниците. Да видим как празнуват те. Деси, здравей! Уважаеми зрители на канал 3, продължаваме днес на Иванов ден да празнуваме с едни наистина големи хора. При мен са Иван Тенев и Иван Гарелов, които днес имат имен ден. Да сте живи и здрави, много късмет и щастие през новата година. Както знаете, благодаря, както знаете, те винаги празнуват уникално на голяма маса. Сега започват, отзад е и оркестъра. Цецо Ярето, сега специален поздрав за всички зрители на канал 3, за всички именици днес, именно с тяхно изпълнение. Така започваме. Давайте! Живи, здрави, здраве! Здраве! Ne dobra vine, pete, tam
Браво, страхотни сте. Започна се. Започна се така. Това беше любимата песен на трети Иван, с който ние сме празнували заедно. Това е Иван Славков. Вечна му памет. Така че и в негова памет Земи огън запалиме, защото с нея почвахме и с нея свършвахме. Ще продължаваме, докато можем. Аз мисля, че ще е дълго. Дай Боже, желаем ви го от сърце. На този хубав ден, Иванов ден, тук виждам и една грамота за всички ивановеци. На Иван този документ дава следните правомощия. Да ги прочетем ли? Да му е живо и здраво името и с гордост да го носи, да се забавлява много и винаги да е сред приятели, да се слави името му и след 100 години. Да живее с усмивка на лице, защото всеки следващ ден ще бъде по-прекрасен. Страхотна е тази грамота. Аз ще добавя, че тази сутрин рано-рано ни изненадаха с приятната вест Социологическия институт при последните си изследвания за 2015 година. Начело излиза името Иван с 378 250 именника. Тук не включваме производните, с които сигурно оставаме половин милион. При тази топяща се България, мисля, че половин милион ивановци, ванчета, иванки, иванини, яни и други. Хич не е малко. И мисля, че ако една партия направим, голям успех ще поженем. Ми айде де. Партия Иван. Е, Ивановци ще приемате? Е, асоциирани, разбира се, ние сме широко отворени. Добре, тук виждам едно стихотворение ваше. Това е народно творение, по-скоро бих казал, се е превърнало. Ще си позволя да ви го прочета като поздрав към всички носещи това славно име, което ние с Иван го смятаме, така чувстваме го като титла, пък аз така бих синтезирал, че да си Иван е начин на живот. Слагай масата, Иване, весело при теб ще стане, че след тия дълги пости ще ти дойдат много гости. Веселяци все отбрани, сипва и руйно вино в кани, разни хубави мезета и луканки и кюфтета, върла грея на ракия, ако има и туршия. На препили се сервира по една бутилка бира, а за дамите с проблеми, знай, уиски и бадеми. Не забравяй и за кака, тя е фенка на коняка, ако тъщата се мръщи, изпред тия бързо вкъщи. Хайде, време е да бягам, имен ден и аз да стягам. И сега, така малко по-сериозно, той по сериозните неща е Адаша тук до мен, но ще ви кажа така. Ние, уважаеми зрители, уважаеми ивановци, сме създания на момента, живеем от един малък промежутък до друг и единствено любопитството го запълва от време на време. Така че, драги съименици и приятели, съпричастни с името Иваново, задоволете любопитството си и живяйки час от този отреден и празничен промеждутък, благословен от свети Йоан Кръстител, днешния Иванов ден. Вчера, знаете, йордановците се бориха за кръста, днес ние се борим за подкръста. И знаете, виното, кръвта Христова е единствената кръв, запомнете, която може да се прилива на всяка кръвна група. Пожелавам ви червено вино, бели кахари да пием за тогава, когато сега ще бъде някога. На здраве, господин Гарелов. На здраве, уважаеми зрители и скъпи ивановци. Хубав празник, хубав ден. Какво искате да ви се случи през тази година? Готови ли сте за новите предизвикателства? Едно време, когато носих една червена връзка, казах винаги готов.
Аз си спомням, че декември 1989 година бях поканал в Панорама големия български поет Иван Радоев. По Коледа беше. Беше много тъмно, студено и го попитах в тая студена вечер какво бихте пожелали на зрителите. И той каза следното. Да имат поне един приятел, с когото да изпият по чаша червено вино. Казвам това, защото искам да бъдем разбрани и ние с моя съименник тук. Приятели сме, отдавна ни гледат така по масите. Извинявайте. Сега отново е света е нещо настръхнал. Хората в България, особено тези, които са на власт, въобще и политиците, толкова са озверели, с такава омраза около нас, може да речеш омразата с нож. В такава обстановка най-важното е да намериш своя приятел, с който да изпиеш чаша вино. За мен, моя приятел, с който аз винаги се виждам и така се каже, ние пием знак на протест срещу омразата, срещу лошотията, срещу агресията. Трябва човещина, трябва топли сърца, трябва да обичаш хората. И една новина да ви кажа накрая. Ние сме приятели, може би, преди всичко заради това, че ние нямаме общи интереси. Той си има неговия бизнес, аз моя. Събираме си и си говорим за хубави неща, за подкръста, за виното и така. Но ще ви разкрия една тайна. Тази година ние имаме общ проект. Аз, той и още един наш приятел, няма да кажем за сега името му, той е изненада. И който най-интересно, този проект е музикален. Аз не. Аз няма да пея, мисля, че Иван няма да пее, но участваме, така се каже, аз съм идеолога. Да, и аз пък от своя страна се надявам, че въпреки, че ще имаме най-после общ проект след толкова много години, това в никакъв случай няма да попречи на чашата вино, което ще изпиеме пак, независимо, че ще бъдем уртаци. Вярно ли е, че с възрастта се усилва желанието? Кое желание? Всяко едно, предполагам. Знаете ли, има един признак, който поставя граница между старостта и младостта. Когато 3 часа спрямо след обед, трябва да избираш между две неща. Дали да отидеш на тайна среща с гадже в такъв необичайен час, или да отидеш с приятел си да изпиеш чаша вино, пък чак след това да се сети за гаджето. Ако избереш приятела, значи вече остаряваш. А пък аз ще добавя, че края на детството настъпва, когато вместо дядо Коледа си пожелая Снежанка. Ей, много е весело при вас и много-много ми харесва. Ясно, политиката го чухме него. Искам да ви попитам вас. Шоу-бизнеса, как е в България? Как го виждате? Ами аз мисля, че шоу-бизнеса в България е каквато е цялата България. Не върви. Не върви. Тези измислени формати на мен лично не ми харесват изобщо, дори не ги гледам. Защото в крайна сметка няколко човека трупат пари за сметка на надеждите на млади хора, които всеотдайно участват, изключителни таланти, но края е трагичен. Аз общо взето от нито един формат до сега не съм видял дългосрочно задържал се в ефира човек с добре начертана перспектива на база на истинските му възможности, а те са много талантливи деца, много талантливи млади хора, които според мен биват изсмуквани, изтисквани и захвърляни. Вчера с жена ми прогнозирахме така, като започне едно музикално реалити. Ние предварително усещаме кого те ще пратят на тази, защото всичко е нагласено предварително. Фалш. При толкова даровите деца, фалш отново. И не случайно споменат за нашия проект. Именно защото ни е такова отношението към бизнес, шоу-бизнеса в момента, не искаме да покажем и да направим нещо ново. Изключително ново. Повече няма да кажа нищо. Добре.
Нетърпение ще го очакваме. Трябва да има така съспенс, изненада трябва. Трябва, разбира се. Трябва да има изненада и единственото, което искам да пожелая на тези бъдещи участници в това, което сме замислили, освен всичко останало, освен неимоверната работа, която без която не може, без труд нищо не се получава. Разбира се, клишето 1% талант, 90%, 99% работа, няма да го използвам, но искам да пожелая на всички и късмет, защото много, много важна част от житието човешко е и късмет. Иванов ден, равносметка, ден за купон, за радост, за забавление, какво е? Знаете ли, един наш приятел, той по стечение на житейските обстоятелства беше президент на България. Ни се обади по-отделно тази сутрин на двамата и ни пожела и да започнете още от обяд. Така че... Дупа сме започвали от сутринта. Да, дупа сме започвали от сутринта. Който се обича работа е почва от рано. Иванов ден и въобще именният ден не е ден за размисъл и за равносметки. Рождения ден може би, да. Именният ден е само за веселие. И за да бориш приятелите само. Добре. Ето така, звънят телефоните ви, непрекъснато ви поздравяват. Това е, имате любовта на хората, на приятелите? Аз ще кажа по повод на въпроса на равносметката, че равносметките ще ги правим на рождените си дни, а пък веселието на имените. Аз ще кажа едно нещо, което и друг път съм го споменал, защото се върна към това, което започнах. Най-важното е да имаш до себе си приятел днес. А за мен Иван Тенев е, аз съм го нарекал добрия дух на София. Броди и само вдъхва радост и приятни чувства в хората и за никого нищо лошо не казва. Нека поне един ден в годината всички да сме така. Благодаря за тези думи. Ама наистина, това нещо не знам откъде му дойде по време на едно... По време на... Но по време на едно интервю, мисля, че при Гала бяхме или все едно, няма значение. Въпросът е, че тази мисъл, така много истински, много наистина от сърцето дошла, се превърна в нещо, което почна да обикаля София. Тя добрия дух на София, добрия дух на София. Време за празнуване. Имаме ли да казваме още нещо или да се отдадем на купона и на празненството? Останете при нас. Аз мисля, че няма защо да досаждаме на драгите зрители с това да се правим на по-умни, отколкото сме. Достатъчно добре звучи Цецо Ярето и достатъчно е посланието с тия хубави песни към всички вас, драги зрители, българи. Уважаеми зрители на канал 3, още веднъж честит имен ден на всички празнуващи днес. Бъдете живи и здрави. Ние тук оставаме да се веселим с ето тези прекрасни хора и честит имен ден на имениците. Това е от нас. Музика, танци, песни и преповдигнато настроение слагаме край на днешната ни среща. Завършвам с една хубава персийска поговорка, която гласи: най-красивите лица се виждат на лунна светлина, когато човек вижда с половин око и половината си фантазия. С пожелание да виждате цялата си фантазия, но да слушате и сърцето си и вътрешния си глас. Останете с централната емисия новини на канал 3. Тя започва след броени минути. Водещата е Десислава Пейчева. А с мен ще се видите утре малко след 16. Приятна вечер!